Включваме се отново преди началото на второто по време. Не виждаме да има промени в стартовия състав. Да, като бяхме там. На вратата Цанев. Пред него Тони, Гатев, Косио, Вики, Мони, Дени, Марков, Костов, Ивайлов и Юли по лявото крило. Проверка на вратарите и ще бъде даден първия съдийски сигнал. Начало на второто по време. Ще нападаме този път надясно на вашите екрани. Марко бе преодолян. Вики се бори. Без задържан Виктор. Фаул. Гатев ще изпълнява. Има силен удар Гатев. Дали ще директен или ще центрира, сега ще разберем. Центриране на Гатев. Разбъркване в наказателното поле. Тони не видя къде е топката. Продължава да се бори. Пребори се за Зесия. Вики към Цанев. Цанев отваря към Косио. Косио със спорно подаване. Колев към Мони. Мони добре обърна. Марков. Много дълга. Стигна Юли до топката. Добре влезе. Ивайлов. Дали ще нанесе удар Ивайлов? Без задържан. Втора дуспа за нас, дами и господа. Страхотна атака отново на нашите момчета. Май искат да я дадат на Ивайлов да си бие дуспата. Ивайлов ще я бие. Виждате майка му колко е нервна преди този момент. Ивайлов за топката. Удар на Ивайлов и 2-0. 2-0. Отново не много силен, но добре насочен удар, който нямаше как да бъде отразен от вратаря. Бароко Арес 0-2. Не сме свикнали съдиите да свирят в наша полза. За първи път ни се случва даже, може би. Но да не се оплакваме. Колев открадна тази топка. Костов дали ще стигне до нея? Не успя. Гатев първа. Марков се пребори. Влиза в наказателното. О, трета дуспа. Трета дуспа. Дали ще даде дуспа или фаул в границите на наказателното поле.
Гатев ще изпълнява. Умее ги той тези положения. Да видим дали и днес ще разочарова вратаря на Бароко. Трима човека на стена. Гатев! О, каква греда оцели Стефан Гатев. Страхотен удар. Само късмета спаси момчетата от Бароко от този бомбен удар на Гатев. Вики с обръщане. Тони вкарва топката обратно. Марков към Ивайлов. Вики към Колев. Тъч Корал. Юли към Колев. Колев връща се едно. Ивайлов! Много хубав удар с едно от въздуха на Милен Ивайлов, който мина покрай десен страничен стълб на вратаря на Бароко. Почнаха да играят самочувствие момчетата. Както ви казах, нас ни трябва малко време, за да влезем в матча, но като се разиграят, нямат спиране момчетата от Арес. Ето отново Дени. Обърна се между двама, но не успя да я извади. Добро двойно. Мони успя да отнеме. Мони към Юли. Юли към Гатев. Гатев връща към Косио. Косио към Мони. О, бе изблъскан с двете ръце. Мони, това беше... Има напрежение между ултрасите на Бароко и на Арес, но няма да ви показваме тези сцени. Юли се бори. С помощта на Ивайлов отнеха топката. Много са бързи момчетата от Бароко. Гатев му наруши баланса и състезателят с номер 30 беше на земята. Настройва стената Цанев. Много се забави това изпълнение. Цанев избива. То не стигна първи до топката, но корнер бяло от ляво на нашата врата. Късо изпълнение.
Засада не беше ли това? А нямаше ли засада? Той беше сам. А съдията там не видя ли? Той беше абсолютно сам. Чиста засада беше това. За нас беше засада, но съдията не показвате. Засада, не, смяна има. 2-1. Ще има смяна в нашия отбор. Павел Костов напуска. Остават съмнения за засада, но гола е факт. Бароко Арес 1-2. Дъха се момчетата от Бароко след гола. Дойде им силата, от което е напълно нормално. Два обратни тъча в рамките на 1 минута. Тони ще изпълнява. Вики. Гатев. Найденов. Мони ще стигне пръв до топката. Бошката. Току-що влезе. Не можа да види хубаво Милен. Блокиран удар на Милен. Вики от нея. Бошката и Тони с дружни усилия отнеха тази топка. И това трябва да е картон за номер 38. Изпусна нервите си, но няма да получи такъв. Смяна в състава на Бароко. Излиза номер 18. Найденов изпълнява преки удар. Найденов. Опит за директен удар, мисля, че беше това. Което беше лесна плячка за вратаря. Мони. Тъчкора. Разкъса се играта, няма много игра последните 4-5 минути. На стадион Бонсис. В тази дъждовна съботна сутрин. Отново Тъчкора. За сега статичните положения решават матча. 2 дуспи и един фал доведоха резултата до 2-1. Чистят на посоки само момчетата от Бароко.
О, бе съборен Колев, но за пореден път няма нищо. Какъв пропуск на Косио. Браво на Цанев. Предотврати почти сигурен гол. Страхотен. Много са мощни състезателите от Бароко. Тъч бяло. Не можахме да изнесем тази топка. Гатев. Косио. Бошката ще стигне първи. Бошката към Колев. Колев към Мони. Монев дали ще види Тони? Видя го. Тони с едно към Бошката, но просто беше много силен паса. Иначе идеята беше супер. Марков. Бошката е спря страхотно. Опит за префърлящ удар или нещо подобно. Не можахме да разберем. Топката отново е в ръцете на вратаря на Бароко. Марков ще пресира. Гатев стабилно. Ивайлов с номер 11 излиза. Саша виждаме на далечината на нашите екрани, който ще влезе на неговото място. Голмайстора от днешния матч Ивайлов. Напуска, Саша влиза. Явно топката е излязла от очертанията на терена. Тъч бяло. Охо! Колев! Ох, не стигна до топката Колев. Много хубав балонен пас получи зад гърба на отбраната. Юли посрещна тази топка. Марков изблъска състезателя на Бароко, но съдията не даде нищо. Хубав пас към Мони. Мони към Бошката. Малко дълга дойде тази. Окупитиха се нашите състезатели. В 17 минута сме от второто по време. Има още бая време. И за двата отбора, разбира се. Фаул, извършен от Юли. Саша и Юли са на стената. Отново центриране. Директен удар, който мина покрай Цанев. Не разбрахме как. Не видя топката нашия вратар. Случват се такива неща. Бароко
2, Арес 2. Както върви този матч и 4 гола са от статични положения. Имаме време, както казах и преди малко. Бошката. Тони много добре си е пуснал покрай 11 номер. Ферплей. Подаде ръка номер 11 на Тони Найденов. Да видим сега статичните положения, дали ще донесат и на нас същото нещо. Найденов ще стигне до топката. Страхотно центриране на Найденов. Гатев! И топката префърля вратата. Няма късмет днеска Гатев. Оцели веднъж градата и сега шута му мина над нея. Беше на правилното място. Но само късмета му изневери. – 20-та минута на матча. Бароко Арес 2-2. Отново фаул. Не знам защо толкова се бутат момчетата от Бароко. Дават шанс отново на Гатев да пробва силата на шута си и да видим дали този път ще настроя по-правилно мерника. Има и такива матчове като днешния, където статичните положения решават. Нервни са момчетата от Бароко. Гатев за топката. Удар на Гатев. Вляво от вратата на Бароко. Аут. Ajde, ne može! Ne može! Тъч Корал. Найденов ще изпълнява. Колев. Бошката. Бошката към Найденов. Вадя Найденов. Директно в ръцете на вратаря. Ля. Само късмета не спаси тук. Не знам как състезател от Бароко мина покрай 4 наши състезатели и успя да центрира. Добре, че Бароко не се възползваха от тази ситуация. Състезател с номер 8-8 не успя да
кара топката във вратата. От по-малко от метър. За втори път в рамките на 2 минути позволяваме удар към нашата врата. Косио. Силно към бошката. Тъчкора. Ти не гледаш, дето трябва, тук гледаш 20 сантима. Отново два обратни тъча в рамките на 1 минута. Тони стъпи с двата крака, Тони. Мони към Саша. Отново фаул. Не знам дали чухте коментара на треньора, но каза, че неговите момчета замахват така се едно, ще пращат гюле в космоса. Но има нещо вярно в неговите думи, защото са доста груби момчетата от Барако. Ритат здраво, без значение дали има топка там или няма топка. Гатев отново за топката. Хубаво центриране. Нямаше кой да го посрещне от нашите момчета. Мони. Удар на Мони, който затрудни доста вратаря на Барако, но той не трепна. Придобиха самочувствие момчетата на Барако, след като се върнаха в матча от 2-0. Трябва да прекършим това самочувствие. Саша с топката. Бе му отнета и много хубав диагонален пас. Ще стигне до топката номер 80. Юлия срещу него. Стъпа здраво Гатев. Дени свали топката. Дени към бошката. Тони е последната преграда в нашата защита и за щастие стабилна изява. Тъч бяло. Още 7 минути има до края на тази среща. Резултатът още е 2-2. Не. Тук от съседната телевизия не пита дали ще има доспи, но не, това е матч от първенството. И няма продължение и доспи, както в турнирен матч. Хубав пас към Саша, който е пресечен от номер 1. Колев отне там. Отново Колев. Сам ще играе с топката Колев. Колев е вади към бошката, но пресекоха паса.
Тони се насочва към корнера. Време е да вкараме и ние един гол от корнер. Не се е случвало от много време насам. Не си спомням даже последния матч, който сме вкарали гол от корнер. Страшен карамбол в наказателното поле на Бароко и за малко да си вкарат автогол. Ще има смяна в нашия отбор. Излиза Тони, Юли и Косио. Гатев взима капитанската лента. Три смени на куп прави Стефан Христов. Влиза Никола. Андрей. И Драго. Изгубихме го тук някъде по терена. Вижда, колегата от Live TV се опита да спре топката атрактивно, но неуспешно. Отново обратен тъч. И това пак беше обратен. Не знам, защо не свири съдията. Остана на един крак състезателя на Бароко. Дали ще запишат първо равенство на нашите момчета този полусезон? Това беше обратен тъч, 100%, да. Ето свири съдията. Дени Колев. Дали ще види Драго? Опита се сам. О, как пропусна Никола тази топка. Много лошо е върна Андрей в центъра на полето. И Саша пропусна топката. Не знам какво става на нашите състезатели. Бошката добре сви топката. Пас към Колев. Саша към Гатев. Изглеждат паникьосани нашите момчета след тройната смяна. Марков. Тачарес. Виктор. Мони ще отнеме. Вики. Мони се бори. Отново Мони. Марков отнема тази топка. Марков към Драго. Андрей влиза. Дълъг пас към Драго. Той е бърз, но за съжаление не чак толкова. Дълга топка. Виктор е посрещна. Виктор избив тъч.
Една минута по нашия таймер остава. От второто по време, дали ще успее някой от отборите в тази една минута да направи нещо. Явно Саша ще тренира тъчове следващата седмица. Корнер бяло. Това ще е едно от последните действия на терена. Атрактивно отиграване от играчите на Бароко, но не стигнаха до нищо. Драго се размина с топката, Андрей стигне първи до нея. Страхотен пас към Колев. По случайно стигна топката към Колев. Той към Драго. Дали ще успее Драго последната минута? И много смелата изява на вратаря на Бароко предотврати гола. Никола връща топката към центъра. Бошката се бори. Гатев пропусна тази топка. Гатев към Колев. Колев е спря за Саша. Според нас свърши матча, но явно съдията ще даде една 2 минутки продължение. Отново корнер бяло. Вече играем минута и половина добавено време. Предполагам, че това ще е последното действие на терена. Както казах, така и преди малко, но съдията ме опроверга. Хубав корнер. За втори път Цанев си става гол. Това просто не знаем какво стана. Останахме без думи. Втори път не се позиционира правилно дело, за съжаление. И да пуснахме обратно 2-0, 3-2. Бароко Арес 3-2.